Аграрното образование и бизнесът как се срещат? Повод за създаването на този материал е Трифон Зарезан. Всяка година на 1 февруари факултетът по лозаро-градинарство към Аграрния университет в Пловдив отбелязва своя професионален празник. Ритуалното зарязване по случай Трифон Зарезан се извършва върху лозовите насаждения на експерименталната винарска изба към университета. Факултета, както предполагам вече сте разбрали, е силно специфичен. Той е уникален като факултет и подготовка на кадри. В него ние обучаваме студенти в няколко специалности. Основната специалност е агроном, лозаро-градинарство. Освен това имаме декоративно градинарство и озеленяване. Към факултета се обучават и специалисти по аграрно инженерство. В бакалавърски курсове, в магистърски курсове имаме доста по-голямо разнообразие. Там имаме лозарство с основи на винарството, магистърски курс, който изключително добре се котира на пазара и специалистите, завършили този магистърски курс, са много търсени. Освен това имаме декоративни растения, ландшафтен дизайн, имаме курсове също в сферата на инженерството. Въобще има доста богата гама от бакалавърски и магистърски програми. Разбира се, обучаваме и в докторски, но те са вече по-силно специализирани за кадри, ориентирани преди всичко към научно-изследователската сфера. Срещата между аграрното образование и бизнесът е възможна чрез дуалното обучение, което се въвежда у нас през 2015 година. Проектът, известен под абревиатурата Домино, е финансиран от Конфедерация Швейцария по българо-швейцарската програма за сътрудничество. От години Аграрният университет в Пловдив има последователна политика за разширяване на практическото обучение. Студентите от първи и втори курс след приключване на обучението имат практически имат производство, така наречените производствени практики, в които нали, те прилагат на практика и се обучават на терен, така да се каже, след получаване на необходимите през учебната година теоретични знания. Освен това, в процеса на тяхното следване, вече на по-високо ниво, трети, четвърти курс, когато са специализиращите дисциплини, една огромна част от специализиращите дисциплини, упражненията се извеждат на терен. Ние имаме изключително богата учебно-опитна база, много добре осигурена материално, и това дава възможност студентите след прослушване на съответния курс лекции да прилагат знанията на практика, като отработват тези знания в реална среда. Университетът осигурява и различни международни специализации. Университетът е много активен и в изпращането на студенти на практики в чужбина по различни програми. Ние сме един така от лидерите в страната при изпълнение на програма Еразъм Плюс, една част от която се реализира чрез обучение, но друга част съществена от нея е именно за практическо обучение. По този начин нашите студенти имат възможност да добият представа не само за българската практика, но също така да се докоснат до европейския опит в едни от най-добрите университети, фирми, с които си сътрудничим, и да добият от първа ръка представата за това, че нашето образование по нищо не отстъпва на европейското. Успешната реализация на кадрите след завършено аграрно образование е въпрос и на добро партньорство. Ние имаме доста богато сътрудничество с различни фирми от агросектора, както в сферата на механизацията, така и в сферата на земеделското производство. На практика няма фирма в България, в която да не работят наши кадри. По този начин ние поддържаме изключително близка връзка с бизнеса. И свидетелство за така доброто приемане на нашите кадри на пазара на труда е факта, че проектът студентски практики, който няколко години успешно се реализираше под ръководството на Министерство на образованието и науката, беше винаги преизпълняван в Аграрен университет. Именно на базата на добрите връзки с бизнеса и факта, че много фирми желаяха да привлекат наши студенти за стажове, макар и краткосрочни, които обаче често прерастват и в трайни трудови отношения. България е страна с традиции при подготовката на специалисти в областта на селското стопанство, а бройката на учениците, които се обучават за нуждите на лозаро-винарския сектор, от години се запазва. Бюджетът на проекта Домино е над 3 милиона швейцарски франка, като 15% е съфинансирането от Министерството на образованието и науката. Информацията, която имаме, малко трудно тръгва в областта на селското стопанство, защото до сега се смяташе, че няма да може да се осъществява тази връзка между
обучението, практическото обучение в областта на селското във фирмите, но две години, макар и с по-малко паралелки, стартирахме този процес и радостно е, че една от професиите, това е лозаровинара и фермера, които и механизацията в селското стопанство, с които стартирахме в две професионални училища, т.е. в три, в това са професионалната гимназия в Сандански, в Долни Дъмник и в Свищов, които поискаха да се стартира с дуалното обучение. Но за да стартира това дуално обучение, естествено, че е необходимо да има желанието от страна на бизнеса да подаде ръка на училищата, защото те са отворени. Това, което наблюдаваме, макар че все още не сме започнали да говорим за осъществяването на държавния план прием за новата предстояща учебна година, в страната, понеже сега се планира план приема, и от среща, която направихме сега в Аграрния университет с директорите на професионалните гимназии, бизнеса вече се отварят, фирмите, земеделските производители се отварят към училищата и на много места вече започнаха да се правят тези срещи. Асоциацията на индустриалния капитал в България, в която членуват редица браншови земеделски организации, методично подкрепя обучението чрез работа. Целта е синхронизиране на план приема на професионалното образование с потребностите на икономиката. В тази насока са и нашите предложения за облекчаване на административната тежест при дуалното обучение. За нас договорите, които се сключват с ученици, трябва да се договори за обучение чрез работа. Те не бива да бъдат трудови договори, защото основното при тях е обучението, а не полагането на труд с цел печалба на предприятието. И съответно тези наши предложения са подкрепени от КНСБ, от КРИП, от други организации. От Асоциацията на индустриалния капитал в България настояват за промени в закона за професионалното образование и обучение, а именно отделен ред за вид договор за дуално обучение. В момента се работи по трудови договори. Ако примерно в завода или в съответната бизнес структура, съответното предприятие, ученика практикува или работи в понеделник и в сряда, работодателя във вторник го пуска в неплатен отпуск. В четвъртък и петък отново го пуска в неплатен отпуск. Трудовите договори са тежки като изисквани администрации, не са пригодени за този случай. Така, например, преди да започне в 3-дневен срок, трябва да се регистрира този договор в НАП. Възниква и въпроса как би могъл да бъде уволнен такъв ученик по трудов договор или съкратен. Освен това, върху тях се дължат и редица осигурителни плащания, които няма да доведат до ръст на пенсията и трудовия стаж на практика на този ученик, но финансово утежняват работодателите и всичко това прави обхвата на този вид обучение чрез работа не е достатъчно голям. Друг казус е свързан с здравното осигуряване, защото сега работодателите са длъжни да плащат здравните осигуровки на учениците, но в същото време те са осигурени от държавата като не навършили 18 годишна възраст и се получава двойно здравно осигуряване. Планира се прехвърляне на тази политика на бюджетно финансиране. Дуалното обучение засяга две групи лица – над 16 години, които са в образователната система, и тези, които са на пазара на труда над 16 години. Сериозен проблем и обучението на наставниците. Не е ясно кой, кога и къде ще извърши тяхното обучение. Институциите, които могат да организират дуалното обучение в България, сега са регламентирани с закона за професионалното образование, но има и малки фирми, които се включват в сътрудничество с училища, които не влизат в този обхват. Друг проблем е и начинът на заявяване на държавния план прием. Системата на дуално обучение се прилага успешно в страни като Германия, Австрия и Швейцария.